За най-скъпото злато, водата, както я нарекоха жителите на Горни Лозен, но и за въздуха и буклука ще говорим с първия ми гост в студиото тази сутрин, Ивелина Василева, депутат от парламентарната група на ГЕРБ, председател на Комисията по околната среда и водите и бивш екоминистър. Здравейте и добро утро! Добро утро! Гледахме заедно репортажа на колегата Християния Червенкова. Използвам, че сте в студиото. Използвам вашата експертиза, за да попитам, използвайки репликите на жителите на село Горни Лозен, теч по време на суша. Не е ли парадоксално? Не е ли безотговорно, безобразно? Това са думи, които те използваха и в крайна сметка размива ли се отговорността? Така е, краткият ми коментар по този казус е, че първо и преди всичко незабавно трябва да бъдат взети мерки и да се отстрани този теч на вода. А иначе генералният ми коментар е, че водата е наистина изключително ценен ресурс и ние трябва много внимателно и с грижа да я опазваме и да я потребяваме. И разбира се, че е необходимо да се полагат много усилия за модернизация на ВИК мрежата, за нейната рехабилитация и самият репортаж доказва, че в голяма част от случаите става въпрос за мрежа, която е градена преди десетки години и е необходимо тя да бъде модернизирана и подновена. Вие казвате, че незабавно трябва да се вземат мерки. Аз се хващам за думата ви, защо за Перник незабавно не бяха взети мерки? Това е логичен въпрос и аз продължавам да го задавам и не мога да намеря логично обяснение за това. Аз смятам, че това, което е допуснато да се случи в Перник, е поредица от пропуски и грешки и на местно ниво, и на административно ниво. Разбира се, от управленска гледна точка аз отчитам, че е имало пропуски и грешки. И това, което смятам е, че е било необходимо да се вземат навременни мерки още при първите индикации, че намалява количеството вода в язовира. Това е било края на пролетта, началото на лятото. Нека да внесе малко повече конкретика, защото казвате серия от грешки, но не назовавате конкретни имена, конкретни институции. В крайна сметка само екоминистър ли има вина за тази грандиозна криза, която видяхме, или има и други отговорни институции? Аз не мога да коментирам наказателната отговорност, но от гледна точка на административната и управленска, смятам, че и на местно ниво, и ВИК дружеството, и общината, и областната управа са знаели или поне са виждали, че намалява количеството вода в язовира и са можели да предприемат действия, най-малкото да алармират, за да могат да се предприемат адекватни действия. А защо според вас са си затворили очите? Още веднъж казвам, за мен това няма логично обяснение. Вие, между другото, вчера си послужихте с една много силна дума. Определихте това, което се случва в Перник, като безобразно. Очаквате ли още арести? Не мога да коментирам още веднъж. Все пак това е в компетенциите на органите, на правораздавателните органи. Това, което е важно, е, че още когато беше установен проблема, когато беше въведен воден режим, правителството взе светкавични мерки и вчера вече беше оповестено решението, което ще облекчи положението в Перник. Наистина чест прави и на премиера, че се ангажира с решаването на спешните въпроси, с отпускането на средства, за да могат да се справят екипите на място с аварийните ситуации, да се модернизира пречиствателната станция за питейни води. Цял щаб беше ангажиран, целият експертен и научен потенциал, за да се намери и техническо решение, което вече е факт и беше оповестено на обществеността, знаете, с представяне на варианта, при който се прехвърлят води от язовира Белмекен към Перник, за да се... Не крие ли обаче това техническо решение риск за София, давайки вода на Перник, да не се случи така, че самите софиянци да минат на режим и да останат без вода? Това беше категорично гарантирано от всички експерти. Бъдете сигурни, че решението е взето с участието на, както казах, целият експертен потенциал, с участници от научните среди, които са дали най-разумното решение. Има пълни гаранции за това, че първо
няма да се ползва от ресурсът, предназначен за питейно водоснабдяване на София, само ще се ползва инфраструктурата на столицата. И второ, че ако има какъвто и да било проблем, то има и механизми, включително с инсталирането на спирателен кран в района на помпената станция, за да може да има пълна гаранция. Това беше изискано и от кмета Фандъкова. Знаете, че София се водоснабдява основно от язовир Искър и там има достатъчно вода в Перник. За 3 години напред. Кога очаквате да приключи кризата в Перник и ще има ли подобни кризи в други градове? Аз смятам, че това е решение за кризата от гледна точка на осигуряването на количество вода за питейно водоснабдяване. Що се отнася до режима, уверенията са, че той може да продължи няколко месеца. Това зависи вече от темпа, с който ще се запълни язовира. Но е важно да се гарантира питейното водоснабдяване на хората, защото това е, знаете, жизнено необходимо. Пряко със здравето и живота на хората. Вие ще се включите ли в тази мисия като заместник министър по екологията, например? Ще станете ли заместник на Емил Димитров, ревизора? Защото, доколкото разбирам, такава покана е била отправена към вас. Аз гарантирах на новият министър пълната си подкрепа и при необходимост да помагам с цялата експертиза и опит, който имам. Не отхвърляте и като такава бивш възможност. Министър, но аз съм председател на Комисията по околната среда и водите в Народното събрание. Изключително важен орган, който твори законодателството, и в този смисъл аз смятам, че мястото ми е в Народното събрание като председател на комисията, която трябва да работи в тях ясно взаимодействие с министерството. А на вас не са ви предлагали този пост? Разговаряхме с него, но аз категорично отказах и смятам, че наистина е важно и в парламента да има експертиза, да има възможност да взаимодействаме, защото това законодателство е ключово. Преди да минем към другите два наболели проблема, въздуха и буклука, знаем, че предстои вот на недоверие. В този смисъл коалиционните партньори на ГЕРБ, Обединените патриоти, смятат, че Нено Димов е изкупител на жертва и че неговата роля на този пост е била, цитирам, да подписва графика, който са му предложили от ВИК. Заместник председателят на парламента, пък и лидер на НФСБ Валери Симеонов, видя, отново цитирам, механична, а не лична вина в действията на Нено Димов. Изкупителна жертва ли е Нено Димов, според вас? Отново казвам, че това са действия, предприети от правораздавателните органи, и има процедури, които аз нямам право да коментирам. Смятам, че тъй като и аз самата съм била в качеството си на министър, който утвърждава графиците, мнението на експертите е изключително важно. Аз самата също винаги съм се доверявала на експертното мнение, и в този смисъл моят съвет и към министър Димитров беше да подсили административният капацитет в министерството, да засили контролната дейност. В последно време доста експерти бяха освободени от министерството. Не сгреши ли министерството и за въздуха, както стана с водата? Защото ето, виждаме и през изминалата седмица, не само София, ами няколко града на страната буквално се задушаваха от тази гъста пелена. Това са Перник, Пловдив, Свищов, Силистра, Варна, Стара Загора, Русе. В този смисъл провали ли се екополитиката на министерството? Политиката е ясно регламентирана и чрез законодателството, и вие много добре знаете, че ние предприехме поредица от действия. Само през 2018 и 2019 година предприехме три съществени законодателни промени с въвеждането на по-строги изисквания към горивото, което се използва за битови цели, с въвеждането на задължително видеонаблюдение на горивните инсталации, включително и предложението за инкриминиране
спиране на нерегламентираното изгаряне на отпадъци. Не само това, изключително сериозно, и това беше приоритетът на Министерството през последните години, се работи за това да се взаимодейства с общините, които също имат своите отговорности по привеждането в действие на конкретни мерки. Осигури се допълнително финансиране и за подмяна на печките, и за подмяна на градският транспорт, превозните средства от градския транспорт с екологосъобразни такива. Кои ще са конкретните мерки за боклука? И за в бъдеще, за да се постигнат още, за да се постигне изпълнение на нормативно регламентираните цели. Виждаме, че в близост, буквално до всеки областен град, вече изниква по едно нелегално сметище, както последно вчера стана с Бургас. Знае ли се вече името на заместник министъра, който е разрешил навлизането в България на тези 25 000 тона боклук от Италия? Аз лично нямам информация за това. Това, което четох в медиите, е, че и проверките, които се извършват, показват наличие на отпадък, и там според мен има нарушаване на законодателството, защото знаете, че и в сферата на законодателството за отпадъците, българското първо и преди всичко изцяло транспонира европейското. Ние участваме и в Базелската конвенция, имаме изключително строги норми, и в този смисъл не е позволено да се депонира вносен отпадък. Ще станем ли сметището на Европа? Трябва да приключат проверките. Аз лично мисля, че има незаконосъобразност в тези... Има незаконосъобразност. Незаконосъобразност в действията на собственика на отпадъка, защото задължение на собственика на отпадъка е да предприеме действия по рециклирането и третирането на отпадъка. Благодаря ви за този разговор. Мой гост беше Ивелина Василева, депутат от парламентарната група на ГЕРБ и председател на Комисията по околната среда и водите.